Ти ли не гледаше или те не? Я видях, пътеката си беше там и те просто дори не гледаха пътя явно, защото... Там си има табела за пешеходна пътека, не знам. Да, беше абсолютно за една бройка да те блъсне. Да. Първата кола, която приближи към пешеходната пътека, спря за мен, но втората, въпреки че имахме видимост, не спря и ме удари. Мисля, че зад завоя е доста опасно. Да. Защото, както видяхте преди малко за малко да ме блъсне кола. През деня може някой да спре, но вечер абсолютно никога не се случва подобно нещо. Никой не спира, преминават дори понякога с скорост, която е категорично неприемлива въобще за града, още по-малко за място, където има пешеходна пътека. Тук пресякаха 50 човека, докато аз наблюдавах. Половината от тях щяха да ги блъсват някакви хора, които се приближаваха на около 50 см. Пешеходните пътеки би трябвало да са безопасни зони, но инцидентите с ранени и починали непрекъснато показват, че те често са по-скоро опасни. Последно, животът на младо момиче беше отнет върху пешеходна пътека, но това отново не предизвика нужната дискусия и анализ за промяна. Реално погледнато трябва да се седне, да се каже, трябва да се сложат 500 камери, трябва да се обезопасат 300 пешеходни пътеки, трябва да се сложат нови предпазни ограничители за пешеходците. Липсата на визия в град София за това да развиват и пешеходното, и велосипедното движение води до това града да стои на едно място. Той просто не се развива. В същото време инцидентите, тъй като контрол е изключително занамерен и от Столична община, и от Пътна полиция. И в момента женеме именно това увеличаване на случаите с произшествия по пешеходните пътеки. Със Столична община се правят работни групи, като на тези работни групи се обсъждат къде да бъдат поставени пешеходни пътеки. Пешеходните пътеки се изграждат там, където има достатъчно видимост на водачите към пресичащите, както и на кръстовища, на изходите от кръговите кръстовища. На територията на София има 1389 пешеходни пътеки тип зебра, като 435 от тях са повдигнати. Колко от тях обаче осигуряват наистина безопасно преминаване на пешеходците и отговарят на изискванията? А те, според съответната наредба, са, че пешеходна пътека не може да се поставя там, където максималната скорост на движение е повече от 50 км в час, където няма тротуар, на улица с буслента и ако разстоянието за видимост на зоната за изчакване на пешеход е по-малко от 50 метра. Аз съм човека, който ги наложи тези повдигнати пешеходни пътеки. И в продължение на много години на повдигната пешеходна пътека нямаше инциденти, нямаше смъртен случай. Нито един. Това започна да се харесва, тръгна в цялата страна като пандемия и насякъде хората почнаха да искат повдигнати пешеходни пътеки. И започнаха като панацея, давайте да ги слагаме насякъде, без никакъв контрол как се изпълняват. Не навсякъде обаче е възможно пешеходните пътеки да са повдигнати. При голям наклон, интензивен трафик, движение на автобуси от градския транспорт. Има и експерти, които не смятат, че са ефективни и предлагат други решения. Нашето мнение като експерти и времето показва, че всъщност те са опасни, както и последната катастрофа, която се случи тук при няколко седмици с това момиче, което почина. По-скоро ние трябва да направим, да вървим към това, да правим изкуствени неравности преди самата пешеходна пътека и да ограничаваме движението преди тях. Точно тези абсолютно разнопосочни мнения на експертите в областта на пътната безопасност са накарали общината да работи според конкретния случай. Повдигнатите пешеходни пътеки не са панацея. Т.е. само по себе си те не са най-доброто средство за намаляване на скоростта на определени места. Има места, където има по-широки, примерно пътното платно е по-широко, това за което говорим на Евлоги Георгиев на канала, където има всъщност и преминаване на градски транспорт, затова и приоритетно там са поставени неравности, които са могат да се премине с по-широко междуосие, именно на градския транспорт, без да се намалява скоростта. На кръстовището на улиците Свети Наум и Свети Теодосий Търновски се намира една от опасните пешеходни пътеки в столицата. На нея са ставали няколко инцидента, включително и смъртен случай. Всеки ден минавам от тук, докато разхождам кучето си и това, което ми прави впечатление е, че никога не спират автомобилите. Много рядко през деня, нощно време никога, абсолютно никога. Има ли осветление? Почти не, за съжаление. Понякога тази лампа свети, но не винаги.
Не знам, определено опасно. Дали камера, дали нещо друго, нямам никаква представа, но определено е много опасно. Трябва да се направи огромно кръстовище. Просто с камера и с всичко. Защо? Блъскат се коли, просто е ужас. Други пословично опасни пешеходни пътеки са тези на площада на авиацията или кръговото на четвърти километър. Там има две ленти за включване и шофьорите от вътрешната може и да не видят на време излизането на пешеходеца. Още повече, че вниманието на шофьорите е изцяло заето с проследяване на интензивния трафик в кръговото. И инцидентите съвсем предвидимо са чести. Пред очите ни автомобил щеше да бутне младо момиче. Аз минавам от там всяка вечер почти. Следователно знам колко е опасен пътя по кръговото и винаги смахам телефони и даже нямам слушалки и се оглеждам поне по няколко пъти преди да пресека. Първата кола, която приближи към пешеходната пътека, спря за мен, но втората, въпреки че имахме видимост, не спря и ме удари, за секунда спря и си продължи веднага след това. Аз бях на земята неподвижен за може би 1-2 секунди, чух как колата спира, но след това веднага продължава надолу. Колата ме удари силничко, но по късмет казаха от Пирогов, че нараняванията са сравнително леки. Ние свършваме училище към 7:30, 7 най-често. И зимата вече е доста тъмно, така че колкото и светли дрехи да носим, аз тогава бяха с бяло пълто, колкото и светли дрехи да носим, никога не е гаранция, че това по някакъв начин ще ни помогне, а пък в тези часове някои шофьори често пъти вече са и пияни. За пешеходни пътеки на Кръгово нормативите мълчат. Няма анализи, няма правила. Но пък някои общини очевидно са съвсем наясно с рисковете, приели са отговорността и са направили пасарелки. Примерът е от Бургас. Друго изключително опасно място за пресичане е околовръстното шосе. За да могат пешеходците все пак да преминават, на моста край Казичене има пешеходна пътека със светофар. Това съоръжение не отговаря на никакви изисквания, защото в наредбата ясно е записано, че пешеходна пътека тип зебра не може да има в близост до светофарна уредба. Това на околовръстното да има светофар, за мен е несериозно. Имам съм няколко срещи с Държавната агенция по пътна безопасност. Коментирали сме, че там всъщност трябва да бъде изграден тунел, за да може да се минава безопасно. Този тунел ще даде не само пешеходна връзка, ще даде алтернатива, възможности за обръщане и всички останали неща, които са необходими за района. Единствените безопасни варианти за пресичане на околовръстното шосе са чрез подлез или такъв пешеходен мост. Този надлез край село Лозен обаче все още не е пуснат в експлоатация. Същото се отнася и за останалите две така наречени пасарелки. Миналата седмица имах среща с главния архитект да настоявам в тази връзка. Той ми отговори, че вече за едната пасарелка имат проектна готовност и съответно има отчуждени територии, трябва да бъде възложено. За другите две има проблем с отчуждаването. По данни на пътната полиция, тази пешеходна пътека на улиците Опалченска и Свети Свети Кирил и Методи е една от най-опасните в София. На нея за една година са станали две тежки транспортни произшествия с ранени. На тази пътека постоянно пресичат ученици, но тя е недомислена. Прекалено близо е до светофара, където постоянно има задръстване, а в другата посока колите набират скоро, защото вече са преминали светофара. Освен това, от пряката постоянно излизат и завиват коли в двете посоки. Затова пешеходците трябва да бъдат постоянно на штрек. От началото на тази година повече от 200 пешеходци в столицата са тежко ранени, загиналите са 11. Пътна полиция спря да работи по този показател, т.е. да постоянно да контролира това движение, постоянно да дисциплинира шофьорите. Къде е пътната полиция? Да ви кажа честно, от тук стоя 20 минути, не съм видял на патрулка един полицай. Ежедневно пътна полиция провежда такива операции, като санкционира водачи, непропускащи пешеходци на пътни пътеки, както и неправилно пресичащи пешеходци, които също създават голям риск за възникване на ПТП-та. От началото на годината 283 водачи са санкционирани за отнемане на предимството на пешеходци, като на 8 са отнети свидетелствата за управление, защото нарушението е било повторно. Но санкциите и нарушенията със сигурност не могат да компенсират пороците в пътната организация. Не можем до всяка пешеходна пътека да сложим пътен полицай. В крайна сметка отговорността до някаква степен опира и до нас гражданите, както в ролята ни на пешеходци или в ролята ни на водачи, защото всички ние сме участници в движението. Много пешеходни пътеки, както и тази, на която се намираме в момента, на практика са опасни.
Защото тук, виждате, тя е потъгъл, нормативно е позволено, но тогава, когато водача навлиза, ако има един пешеходец, който идва от посоката зад нас, изведнъж рязко завие да пресича на пешеходната пътека, на практика той ще попадне в мъртва точка на водача. Водача няма да може да го види. На предстоящото заседание на Общинския съвет предстои да бъде приет доклад за подобряване на пътната безопасност. Той включва осветяване на всички пешеходни пътеки, до които има изградено улично осветление, както и поставяне на модулни пешеходни острови в средата на големи булеварди. Такива вече има на столичния булевард Черни връх. Предвижда се и поставянето на високи бордюри край спирките, които при удар връщат превозното средство обратно на пътя. Мерките се приветстват и от другите политически сили в градския парламент, макар и да смятат, че са закъснели. Ако няма нещо, което да спре МПС, когато върхлите върху спирка, могат да загинат хора там. Реално погледнато, предложението да се сложат едни по-високи бордюри, които са изрязани отвътре, и всъщност е доказано, че при скорост от до 96 км в час може успешно бордюр да върне камиона или колата обратно на пътното платно, съответно да предпази пътниците. А сега там има едни колчета, които са антипаркинг колчета, които общо взето не вършат никаква работа. Подробен анализ на пътя на пешеходците все пак се прави. Той включва и статистика къде най-често стават инциденти с пешеходци. Затова, например, на Цариградско шосе са сложени мрежи, които карат пешеходците да минават през подлезите, а да не пресичат булеварда. От тогава там повече няма смъртен случай. Сега остава и поставането на зебрите да се анализира по-добре, защото често са в нарушение на изискванията. Изникват веднага след завой, с изтрита маркировка, неосветени, нарушават зелената вълна или пък са сложени по улици с бус ленти, до светофари. Отделно от това няма правила как се правят издигнатите пътеки и в какви случаи. Акцент трябва да бъдат и учениците, и пътят им до училище. И още, и още. А няма как да се изисква спазване на правилата, които са в нарушение на правилата. Или дисциплината трябва да важи освен за шофьорите и пешеходците, но и за тези, които я изискват.